Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. В началото на есента сме, има много зеленчуци на пазара и сега е времето, в което се правят зимнина, туршии, и искам да ви покажа една класическа, най-лесната, елементарна туршия, която всеки може да си направи вкъщи. Това е смесена туршия. Тя е изключително проста, лесна за правене и мисля, че никой няма да се затрудни. Ето продуктите, които ще бъдат нужни за тази туршия. Това, което аз съм избрал, е зелени доматчета, краставички корнишони, карфиол, зелени чушки. Имайте преди, трябва да взимате зелени, а не червени. Такива, които наистина са зелени. Моркови, аз предпочитам по-малки моркови, за да не ги режа, да ги оставам цели. Това, което виждате тук, е целина, която ще използваме и главата, и дръжките, и листата. Ще сложим като подправка една дюля. Може да сложите и повече, значи дюлята има доста важно значение, защото тя създава атмосфера, в която по-трудно се развиват гнилостни бактерии. Също така ще ни трябват и листа. Това са дюлеви листа, а това са смокинови листа. Може да ползвате листа от вишна, може да ползвате листа от здрави, разбира се, листата трябва да са здрави, може да ползвате листа от лоза, лозови листа. Единствената подправка, която ще ползваме, синап, бял синап. В тази чинийка съм сложил чесън, даже съм го направил на скелетки. Ако искате, може да сложите цяла глава, но скелетките те падат на различни места. Това се слага като подправка, а може да след това и да се консумира. И разбира се, сол. Това тук е морска сол, която ще ви кажа точно как ще се употреби, няма да се прави марината. Съдовете, които ще използвам, това е един такъв буркан 3 литров, едно 5 литрово бидонче, каквото ви е удобно такова използвайте. Препоръчвам ви, ако ще правите по-голямо количество, да не използвате големи съдове, защото по-дълго ще трае времето, в което вие ще консумирате туршията, и когато дълго време туршията се консумира, на повърхността на водата на саламурата започва да се образува цвят. Това са бактерии, които започва един гнилостен процес. И тогава ще се наложи да използвате химия, което не ви препоръчвам. Нито калиев бензоат, каквото и да е, защото това не е здравословно. Така, и тези тук, което виждате, това са лозови пръчки, които ще ги извия и ще ги сложа отгоре, за да натиснат туршията да бъде под саламурата. Искам да ви кажа няколко думи за измиването и нарязването на зеленчуците. Значи, нарочно съм подбрал по-малки доматчета, за да мога да ги слагам цели. Краставичките, вижте как добре изглеждат. В никакъв случай не ги накисвайте с вода, защото те тогава ще се напият, така да се каже, с вода, сладка, вместо да дръпнат после саламура. Затова по най-бързия начин ги измийте с вода, бързо, и ако има нужда, може да ги изчеткате, ако има да пада пясък или нещо от тях, и в това състояние ще ги използвате. Измихме, почистихме зеленчуците. Един много важен момент тук е доматите и чушките трябва да бъдат надупчени на няколко места. Дупчите с една игла. Аз така съм вкарал иглата в една тапа. Така, същото нещо правите и с чушките, за да може вътре да влезе от разтвора. Искам да ви кажа нещо друго. Ако доматите, които имате, са по-големи, може да ги използвате дори нарязани. Могат да бъдат на 2 на 4 нарязани, но аз лично предпочитам да са цели, защото в тази марината няма да има оцет и за да се запазят по-здрави и по-хрупкави. Ако зеленчуците имат някакви повреди, някъде изгнило или меко нещо, просто тези зеленчуци не ги използвате, защото те няма да станат. Искам да кажа още веднъж, не използвайте червени домати, червени чушки или такива, които скоро ще станат червени, защото в тази туршия те ще омекнат и няма да бъдат хрупкави. Следващото нещо, което трябва да направим, е с един къс твърд нож трябва да се извади основата на карфиола. Твърдата част. Махнете листата. Това твърдото, то не става за консумация, затова ще го отстраним. И да се открият цветчета. Много лесно действие. Вижте цветовете как се отделят. И получавате карфиола на цветчета. Може да ги направите толкова големи, колкото ви харесва. Искам да ви кажа, скъпи приятели, че какво ще сложите в тази туршия, решавате вие. Ако има нещо от тези продукти, които не ви харесва,
от него ще сложите по-малко или няма да сложите, другите ще увеличите. Няма някакви точни количества, колко от едното, колко от другото. Аз горе-долу съм взел равни количества, единствено краставичите са малко повече. В тази марината няма да има нищо друго, освен сол. Това ще бъде най-обикновена саламура. Между 3,5 и 4% аз правя саламура 4% сол, което означава, че на 1 литър вода слагам 40 грама сол. Едра морска сол, която сега ще измеря. Това е 120 грама сол за 3 литра вода. Това е количеството, което аз така прецених, че ще ми трябва първоначално. Ако имам нужда по същата схема, 40 грама сол на литър вода ще направя още, но за сега 3 литра ще направя, което смятам, че е достатъчно. Както виждате, тази купа има означение за 3 литра и в нея ще сложа 3 литра вода на студена температура. Няма нужда водата да бъде топла, няма смисъл да правите някаква саламура, марината, която да загрявате и така нататък. Единствено и само сол. Ето, скъпи приятели, вече имаме 3 литра вода, 120 грама сол и ще получим 4% разтвор. Не трябва да ви интересува нищо друго. Няма значение колко са зеленчуци, няма значение обема на съда, каквото и да е. Защото най-важна е концентрацията на този разтвор, на този солев разтвор, на тази саламура, която ще предизвика ферментация на тези зеленчуци. Единственото и много важно нещо по отношение на саламурата е солта да бъде напълно разтворена. Не трябва да има никакви останали бучки, каквото и да е, за да се получи тази концентрация, за която ви казах. Вече всичко е готово, скъпи приятели. Ето буркана, измит, изпарен, изчистен. Вашите буркани също трябва да бъдат такива. На дъното на буркана първо слагаме едно листо от смокиня и няколко листа дюлеви. Те запазват хрупкави продуктите, след което слагаме една-две лъжички синап. Аз ще сложа една. И започваме да пускаме в буркана по малко от всички продукти. Добре е да се уплътни, да няма празно място. Буркана вече е пълен. Слагаме му, въпреки че ще падне надолу, слагаме от синапа, слагаме от листата, дюлевите листа, смокиново листо. Може да сложите малка чинийка, някаква купичка или нещо, каквото и да е, за да се туршията, за да се притисне, да не излиза отгоре нищо. Да се получи нещо такова. Наливам с тази каничка от саламурата, толкова че да се напълни догоре. Затваряме буркана и това е нашата туршия. Вижте каква красота. Трябва всеки ден в продължение на една седмица да обръщате буркана, така, да се обръща, за да може равномерно да протича ферментацията. Тази туршия в този си вид ще стане готова в зависимост от температурата, на която държите. Най-добре между 10 и 15 градуса, ще стане около 2 седмици. Ще се видим на презентацията. Изминаха 2 седмици, откакто направихме нашата туршия. По принцип в чинийка може да изсложим отгоре и малко зехтинец, обаче мисля, че по-важното нещо е с туршийката ракийката. Ей, тук имаме една домашна ракия, имаме един приятел до мене. Айде на здраве и да опитаме. Да сме живи и здрави. Живи и здрави, страхотно. Туршийката е върха, искам да ви кажа. И с ракийка, и без ракийка просто е страшно. Ако ви харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!